друг. Аре, беги, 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 бе, Букук, беги, бе, Смешко, беги, Смешко, беги, бе, Смешко. Ей, прецал. В устата, Букук. Виж каква си, виждам се, бе, виждам се. Какво се гледам? Да, се гледам. Бате, то терминатор пак да иде. Леле, как ти кажеш, ти бе, майка, тук не стръгнеш, беги, бе, в стата. Гледай, Кати, гледай, Кати. Моля ми, моля. Да пак мъхнището може да падне. Какво е това село? Това е София, бе, Букук. В устата на този терминатор. Това е Лозенец, София, бе. Това е Лозенец, София, Лозенец. Не, най-смота някой живееш тук. Тук да дойдеш и не познаваш никой нещо, какво ще стане, бе, бата? Ще смажа. Знаеш, какво е тук, бе? Ще ви ебам. Арела, бе, педерас грузен, арела, бе. Терминатор къв си, не знам, но между другото брат ми иска да бие. Села. София е синя. Вярно е. Ой си! Тъй кажа с мънками. Така. Ники, чак само да търпите, защото ако някой ме застрахте. Не, наистина брат ми иска да го бие, понеже видя. Между другото вчера, защото аз се карах с брат ми и го викам ей Букук, майка си дева Макси. На брат ми го викам това и той вика какъв е то, че ви псува, искаше да го бие. Нали? Бате, то ме кеф къде вика, че терминатор е гей. Ебола. Само така. Да. Някой викаше терминатор гей, аз към Ебо. Брат ми трябва да вижда, че пушна, защото ще ни убие. Няма да ми камера надолу. Я малко ти ще го мръсна. Да, си някакъв. Терминатор ли там къси, не знам, ще се кръси, така сигурно, защото се бати дебелака. Да, сигурно с някакъв педал, точно майката му се злоби. И вместо ми служва в Wing, по-добре, Лани го кажи в лицето. Педал мършо си ева майка. Вместо го служим опашна културата, просто му отни на дисни, смисъл, гледай къв си педал, смисъл по-добре. Лани го кажи в лицето, в очите и гледай, че ти си поне терминаторът си всъщност на колко си деца просто, значи ти си по-голям от нас, значи ти трябва да отстъпиш. Азис, какво? Как ти де? Ти си някакъв педерас. Просто като ти е приятно да ни виждаш, като нищо. Просто махни от тук. Никой без това не те е канил. Аре, беги тук. Това е бойте си, да. Бойте си, да. Също. Какво карал? Изгони ме. Дай ще го изгоня. Дръж. Той е терминатор надолу. Но не знам как да мръдна надолу. Терминатор. Чакай, не знам точно как се гони. Не знам. Ох, да се... Ай, падна ми цигарата! Падна ми цигарата! Моята? Къде? Къде ли това? Ай, да се... Не знам как да го изгона. Мисля, трябва да по-отгоре. Тега палци някакъв, но издуха ти пишете, обичате, гледай сега колко много има на линия. Аре, хой при тях. Аре, хой по стаите. Аре, бегай. Парцал. Разбираш ли, не те искаме, махни се от тук. Попреш нашия канал и за какво ни псуваш? Вярвам, че си имаме самочувствие. Какво и пука. Ако нямаш самочувствие, дай си да малко. Беги, бе, Букук. Айде, други пишат то... Чак се питам кръпче. Аз си хилите като идиот, аз не мога кръпчета. Гледай за как ще прави кръпчета. Гледайте. Моля ви, смях. Не става. Ти можеш ли? Не, гледай, аз не мога. Аз ще изложа на пълна деца. Той не вижда нищо. Как не
По-добре. Грози, не може. Деца, и пак не може. Еми, наш избор дали ще пишем или не. Да. Не съм мислила за велики, нито сме оказали, но сме си помислили. Ние сме истини, не можем да пуснем, не може да сме всякакви, но сме букуци като теб. Знаят, научиха вече, че пуснем. Да, майка ми знае и ми се скарам. Каза да ги спра нейната майка също, т.е. моята Лела. Тоест, казва, че не да станем на 18, казва още 3 години да спреме. Зная ти. Сани ще бъде. И защитава. За всички, които ме защитават всъщност. Пригледец няма пък. Ох, ще тъкам да направим. Няма да ти го чета това Терминатор. Да го заслужава. И когато той пише, не го чети, защото не си заслужава. Бата къде е? Ти нормално си. Ще чета някакъв буков бате тъпа реплика. Където си има 100 правописни грешки.